ти виж как ще баня. Ти кажа, че са махам. Ако това пръчката ще заплете. София ще отидеш. Ще заплете. Чакай, София за като ти си няма чулко. Малко си стоп. Малко си стоп. Е, така с пръчката. Ако ти си много гаден. Ще ебам майката. Разбира се. Разбира се.